Здравейте, скъпи приятели! С вашите въпроси на нашата електронна поща Денислав Михайлов пита: защо Макларън се разделиха с Мерцедес? И ако вече този въпрос е задаван и коментиран, моли за линк към въпросния коментар. Историята е доста дълга. Мисля, че не сме коментирали защо са се разделили двете компании. Историята е свързана с няколко много важни компонента на раздялата. На първо място трябва да отбележим това, че Макларън бяха убедени, че като клиентски отбор на Мерцедес никога няма да имат възможност да победят Мерцедес. Да, те могат да разчитат на доставка на изключително добри задвижващи системи, на системи, които са на топ ниво, но никога не на същото ниво, каквото имат системите, които използва самия автомобил на Мерцедес. Освен това, при изграждането на автомобила с задвижваща система на Мерцедес, те смятаха, че не могат да постигнат същата хармония, каквато има колата на Мерцедес, конструирана и изграждана през предишните години с задвижващата система, която те трябва да получат на готово. Каквато информация да получат от Мерцедес, тя няма да е същата, каквато двете звена на Мерцедес Гран При си обменят. Просто бяха сигурни, че като клиент на участник в самия спорт, те не могат да постигнат резултат. Това чисто в спортен план. От една страна. От друга страна, отдавна Рон Денис, който тогава водеше преговорите, изобщо ръководеше Макларън и го повеждаше по един нов път, имаше намерение да го отдели от Мерцедес и да го изгради като самостоятелен производител на спортни автомобили. Мерцедес, между другото, бяха доста разочаровани от това, че Рон Денис реши да се разделят и да започне сам да изгражда своите Макларани за пътя и да прави двигатели за тях. Нещо, което със сигурност в най-малка степен повлия и на онова, което се случваше в последната година, примерно на съвместната работа на компаниите. 2012-2013 година вече нещата не стояха така добре между Макларън и Мерцедес, както примерно 1999 година. И в крайна сметка се стигна до тази раздяла, която пък в Макларън смятаха на трето място, може би като трети важен фактор, че ще компенсират по един великолепен начин с използването на задвижващите системи Honda. Имайки сладките спомени от 80-те години, в Макларън бяха сигурни, че Honda, дори да не е първата година, дори да не успее 2015, дори през 2016-2017 година, вече ще им даде една достатъчно добра задвижваща система. Договорът между двете компании, между другото, е за 10 години. Така че там увъзването е много-много голямо и е в много далечна перспектива. Пак се връщам на предисторията. Денис търсеше контакти в този период 2012-2013 година и с останали така големи автомобилни производители извън за тогавашния момент обхвата на Формула 1 като BMW, но в крайна сметка се стигна до контракта с Honda и той беше убеден, че това е добрият път за развитие на компанията. Раздялата с Мерцедес доведе до това, че пък Мерцедес изведоха напред още повече AMG и в крайна сметка двете компании тръгнаха по коренно различен път. Тъй че това е предисторията. Има няколко компонента, търговски, спортни и в никакъв случай няма да е лесно едно, тъй като се говори за това, едно връщане изобщо към подобен начин използване на клиентски задвижващи системи от страна на Макларън. Просто по-скоро, може би друга посока ще бъде избрана, вероятно купуване на трета компания, за Косуърт се говори и така натам, тъй че Макларън за момента тя просто да продължи пътя, който вече е избран. Избран от Рон Денис, избран обаче и от Мансур Роджех, който беше тогава до него, който сега ръководи компанията, тъй че това е пътя за развитие на отбора. Благодаря за вниманието. Ще се видим отново скоро с следващи ваши въпроси.